за бежанците, но и искрите в коалицията, цената на газа и мерките за спиране на инфлацията. Гост на предаването, вице-премьера и министър на иновациите и растежа Даниел Лорер. Здравейте! Добро утро! Да, започвам първо по актуалните теми, след това ще поговорим и за това, което видяхме преди малко. България не е единствената европейска страна, която отказва да плаща в рубли, но защо газа беше спрян първо в България? Нашите плащания бяха първи. Нашите плащания и плащанията на Полша бяха първи, затова ние бяхме първите, които бяхме посрещнати с руски икономически шантаж. Тоест, вие не виждате някакъв политически прочит в решението на Газпром да спре газа точно на България, защото се чуха така интерпретации, че това може би цели да разклати коалицията, да свали правителството. Виждате ли този сценарий в това решение на Газпром? Това са свободни съчинения. Истината е, че всеки един в Европа, чийто договор достигне до момент за плащане, ще бъде посрещнат от Газпром със същите условия. И отговорът ще бъде общо европейско, не на икономическия шантаж. Никой няма да наруши санкциите, никой няма да плаща в рубли. Сигурни ли сте, че никой няма да плаща в рубли, защото се появи информация, че 10 компании европейски вече си отворили сметки в рубли в Газпромбанк, че 4 държави вече ще плащат, една от тях Германия, Австрия, ако не се лъжа? Побързаха с такива информации. Наистина частните компании имат свобода на действие, но както и австрийския канцлер, така и германското правителство побързаха да кажат, че няма такова нещо и никой в Европа няма да си позволи да наруши санкциите, камо ли да плаща с рубли. Тоест това, което се случва в момента в България, според вас скоро ще се случи навсякъде в Европейския съюз? Всички го мислят в Европейския съюз, защото всички са наясно, че това предстои. Аз бях наскоро в Италия, знаете, премиера беше в Киев, вице-премиера беше в Брюксел. Всички мислят активно в тази посока. На Европа ще и трябва време, за да се излекува от зависимостта от руския газ, но това е общата политика и ще се преговаря само единствено заедно. Ще говорим в подробности по темата за газа с енергийния министър, който след малко влиза в студиото, но кажете, трябваше ли да бъде спрян газа, за да кажете вие от Продължаваме промяната, че позицията на президента е, цитирам, позорна и да заявите, че ще дадете военно-техническа помощ на Украина? Вижте, в ситуация, в която България е изправена пред икономически шантаж, да си го кажем направо, действията на Путин искат да спрат българските фабрики. Действията на Путин искат да ни спрат топлото в къщи. В ситуация на такава икономическа атака срещу страната, ние не можем да се делим на леви, на десни, на млади и на стари. Ако щете, не можем да се делим на русофили и на русофоби. Има място само за едно. Само за българи, които сме заедно и отговаряме заедно на заплахата, която има за нашата икономика. Това е позицията, която ние очаквахме от българския президент. Това е позицията, която аз като българин искам да чуя от моя президент. Вместо това ние чухме една позиция на страх, на разединение, на въпроси, на кого служим. Мисля, че цялото българско общество очакваше много повече от президента си в този момент. Тази позиция на президента обаче не е нова. Защо едва сега вие реагирахте по този начин на нея? Ние всеки път сме изказвали нашите несъгласия, когато са там. Дали Крим е руски или украински, дали специалната операция, специална операция или война. Ние не пропускаме да изкажем правилната позиция, когато това стане ясно. Но в този момент, за пръв път, ние имаме заплаха от страна на Русия към икономическата сигурност на България. Това е фундаментална промяна и ние очакваме от президента да има смелостта да го заяви на българското общество и да застане заедно с нас, заедно с целия Европейски съюз. Той беше между другото в Испания на икономически форум, не в Русия. Тоест много добре осъзнава къде е икономически интерес на България. Испания изпрати кораби с оръжие към Украина. В този контекст на това, което казвате, ако изборите бяха днес, щяхте ли отново вие от Продължаваме промяната да призовете българския народ да подкрепи Румен Радев за президент? Аз не мисля, че ще има избори в скоро време. За президент, нито за президент, нито за парламент. Изключително важно е. Щяхте ли да припознаете Румен Радев за вашия президент, предвид всичко, което ми казахте преди малко, ако имаше избори на хоризонт? Не мисля, че ще има избори за момент. Нито за президент, нито за парламент, тъй като е важно в момента да сме една отговорна нация, която иска да премине през кризата, за да излезем от другата страна по-силни. И аз вярвам, че всички български политици го усещат дълбоко в себе си. И това ще се случи. Трябваше ли обаче да чакате над 60 дни? Трябваше ли Русия да ни санкционира с спирането на газовите доставки, за да кажете, че подкрепяте военно-техническата помощ за Украина? Защото си спомняме, че така по доста начини се опитахте да минете покрай тази тема. Дори нека да отидем да посетим Украина, да видим там какво се случва и тогава да решим. Но когато ни спряха газа, като че ли решението стана по-ясно. Защо?
Не би ли трябвало двете неща да нямат нищо общо едно с друго? Чухте позицията на президента Зеленски. За президентски България е приятелска страна, защото ние сме оказали всичката необходима помощ, която те са искали от нас до момента. И за това Украйна ни е благодарна. Господин Петков, нашия премиер, е един от малкото поканени там. Като приятел на президента Зеленски. Това означава, че те много оценяват всичко, което ние сме направили до момента. И наистина в този момент, в който ние достигнахме войната до такива размери, беше време да кажем ясно. Ние сме за военно-техническа помощ за Украйна, точно така, както всички останали страни в Европейския съюз, и нито една от тях не е влязла в открит конфликт с Русия по този повод. Това е така, но другите взеха това решение като че ли много по-рано. И продиктовано от факта, че те казват, ние знаем, че един е нападател, а другия е жертва. Искаме да подпомогнем жертвата. Ние като че ли, ако ви слушам какво говорите, разбрахме, че жертвата е след 60-тия ден на войната. В българската ситуация знаете, че ние управляваме в четворна коалиция. И нашите коалиционни партньори имат различни виждания по различни теми. Известно време ние разбираме това и се съобразяваме с техните нужди, тъй като за нас е много важно да работим за стабилността на България в този труден момент. Сега е дошъл момента, в който България трябва ясно да каже, и то не чрез правителството, чрез суверена, чрез Народното събрание, че тя иска и трябва да подпомогне Украйна в тази война с Путин, по същия начин, както целият Европейски съюз. Това е нашето послание. Чухте обаче вчера какво каза Корнелия Нинова. Ще продължите ли да се съобразявате с нея под някаква форма? Тя каза, ако и един патрон премина границата на България в посока Украйна, това означава, че ние излизаме от коалицията. Дали това е отговорната политическа позиция в този момент? Когато страната ни изправена пред икономически шантаж, когато цяла Европа се бие за своето бъдеще там в Украйна, дали това е отговорната политическа позиция в момента да слагаме идеологически съображения пред стабилността на страната? Аз вярвам, че всъщност всички наши коалиционни партньори го разбират дълбоко в себе си. Те знаят, че ние трябва да сме заедно, защото страната има нужда в момента да бъде преведена, да бъде подпомогната, за да стигнем от другата страна. Тук обаче въпросът не е дали, а ако. Ако тя изпълни това, което казва, именно, че БСП излизат от коалицията, ако парламентът вземе такова решение, което изглежда, че ще вземе, защото и ГЕРБ, и ДПС, и вие, и Демократична България, като че ли вървите в една посока по тази тема, какво става с правителството? Аз съм дълбоко убеден, че ние ще намерим формула, в която да продължим да работим, тъй като това е българския интерес. И в БСП го разбират също какво толкова може добре. Да, тази формула. Нека да видим какви са хипотезите. Не бих искал да спекулирам сега, тъй като има много възможности това да се случи. Преди всичко ние ще изследваме заедно с украинската страна от какво имат най-голяма необходимост. И аз смятам, че нашите коалиционни партньори ще бъдат съгласни с формулата, която намерим. То ще се опитате под някакъв начин да замаскирате директното изпращане на оръжие. Помощта ще е такава, с която Корнелия Нинова да бъде спокойна. Нещо такова ли планирате? Не мисля, че каквото и да било може да бъде замаскирано в настоящата ситуация. От декември месец насам българската политика се промени радикално. Всичко е на масата. Абсолютно всичко е на масата. За добро или лошо, лесно или трудно, всичко се вижда от българското общество, така че каквото и да предприеме България, ще бъде пределно ясно за всички. И все пак, ако БСП излязе от коалицията, какво следва? Не мисля, че това ще се случи. Ние сме готови на всякакви варианти, но мисля, че БСП много ясно осъзнават къде е националният интерес в момента и в крайна сметка политическата мъдрост ще надделе. Предсрочни избори възможни ли са? Не мисля, че това е вариант в близко бъдеще. Обмисля ли са вариант за евентуално правителство под друга форма в същия този парламент? Не се налага. Аз наистина не вярвам, че нашите коалиционни партньори в момента имат дълбоката нагласа да излязат от коалицията, тъй като всеки един, който изложи на риск България в този момент поради личните си съображения, ще бъде наказан от български избирател. Вчера от опозицията ви зададох индиректен въпрос. Бойко Борисов пита, Корнелия Нинова казва, че България трябва да възстанови преговорите с Газпром за връщане на доставките на газ. А Асен Василев твърди точно обратното. Аз не мога да разбера, когато двама вицепремиери говорят коренно различни неща, на кого трябва да повярвам. Ето, ако трябва да говорите на господин Борисов, на кого да повярваш? Ще преговаряте ли отново с Газпром? Като отговаряш за иновации, растеж и по-общ план българската икономика, аз разговарях с всички представители на българския бизнес, работодателските организации. Мога да ви кажа едно много ясно нещо. Нито един от българските работодатели не иска Газпром. Нито един от българските работодатели не иска плащания в рубли.
Нито един български работодател не иска България да нарушава санкциите на Европейския съюз. Ама всички искат по-нисък газ, защото чухме вчера прогнозите. 5% ще скочи газа, ако си останем с Газпром, 35%, ако не си останем с Газпром. Газпром, разликата е огромна. Но всички искат газ на разумни цени, така че да останем конкурентно способни. И тъй като това е общо европейски проблем, преговорите с Газпром трябва да се случват на европейско ниво, така както сме се договорили в Брюксел. Знаете, че и в момента българското правителство работи ежедневно за това да се осигурят доставките на газ на разумни цени. Предстои да чуем какви са последните договорки. Тоест, евентуалното продължаване на отношенията с Газпром би било чрез това колективно договаряне на европейско ниво, което беше предложено още пред няколко седмици. Само и единствено през санкцията на Европейския съюз. Да се върнем отново накратко по темата за военната помощ. Знаем, премиера Кирил Петков призова всеки, който може да дари своята заплата в помощ на Украйна. Вие дарихте ли своята? Аз дарявам много за Украйна. Още когато дойдоха първите украински бежанци, започнахме центъра във Варна. Така че това е лично решение на всеки един от нас. И премиера призова хората. Той иска да ги стимулира те да мислят за украинските бежанци, за страданието на украинците. Те показаха, че мислят май за украинските бежанци, защото видяхме колко много помогнах. Ако говорите за всичко това, което се случи преди това, наистина българският народ откликна и аз като участващ в първите дни на спасителните акции и създаването на тези центрове, го видях с очите си. Огромни камари от дарения, парични средства, които бяха събрани в много кратък период. Трябва ли обаче българските граждани да носят отговорности за военната помощ? Не ли това нещо, което трябва държавата да вземе като решение, а не всеки един български гражданин със заплатата си? Аз мисля, че премиера искаше да изостри съзнанието на българските граждани възможността да дарят средства за каквото и да било. Не само хуманитарни, но дори и за военни средства, ако считат, че това е важно, предвид изострения политически дебат. Политическата позиция на България по това отношение е друго нещо, няма връзка с личната така. Нея ще видим в парламента следващата седмица, понеже малко говорихме с вас и за бежанците преди да започне нашия разговор. Казвате, фокуса вече не само върху украинските бежанци, но и върху руските бежанци. Има ли такива в страната ни? В какви размери са и защо въобще идват в България? Така е, докато всички познаваме страданията на украинските бежанци и те са у нас вече с десетки хиляди, следващата вълна, която ще се зададе според мен, са руските бежанци. У нас вече успяхме да устроим няколко стотин икономически бежанци от Русия, предимно инженери, високо квалифицирани, които разбират каква ще бъде икономическата катастрофа, която се задава там и очевидно търсят за себе си и за семействата си по-добро бъдеще. През Турция, тъй като вече няма директни полети за Русия, ние успяхме да доведем част от тях у нас. И аз смятам, че ние трябва да се подготвим организационно и законодателно за посрещане на сериозни бройки от бежанци от Русия. Защо според вас ще бягат от Русия? Там в момента няма преки военни действия. Там се задава изключителна икономическа рецесия, която много вероятно ще върне икономиката им в 80-те години. Национализация, липса на средства, липса на възможности. Възможно е да има недостиг на хранителни средства. Много сериозни неща чакат руската икономика. Колкото по-дълго продължи този конфликт, толкова по-сериозни ще са те. И България трябва да бъде готова да посрещне част от тези бежанци, тъй като те неминуемо ще минат и през нас. Колко души очаквате? Не знаем за момента. Към момента има няколко стотин руски инженери, които вече са тук. Добре, да поговорим на финала на нашия разговор малко за икономиката тук у нас. Как ще се отрази на цените повишението на газа, ако бъде на нивата, за които КЕВР вчера заговори, около 35% таван? Не знаем още каква ще е цената. Не знаем каква ще е цената на газа. Вице-премиера Василев спомена, че тя може и да не се промени, може и да се повиши леко. Нека да не спекулираме преди това да се случи. Тази инфлация е общо европейска. Нашата грижа като правителство трябва да бъде да се грижим и за доходите на хората там, където е необходимо. Знаете, че с актуализацията на бюджета, която се планира, но и преди това ние го правим вече. И увеличихте заплати минималната заплата, учители, ще увеличите ли още веднъж сега с минимална заплата. Нека да споменем рамковия договор за здравоопазване. Там се увеличават заплатите на всички в медицинския сектор. Санитари, лекари, медицински сестри. Така че имаме ясното съзнание, че българските граждани трябва да бъдат подпомогнати в тази криза и работим за това ежедневно.
минималната заплата ще се вдига ли с актуализацията на бюджета сега от юли? Не бих искал да коментирам все още. Добре, може да ми отговорите на няколко блиц въпроса, ако е възможно, с да и не, за няколко мерки за бизнеса, които предлагат част от вашите партньори във властта. Таван на цените на газа. Знаете, бизнеса и Корнелия Нинова поиска да се забранят цените на газа на сегашните нива, всичко отгоре да бъде компенсирано от държавата, да или не според вас? Таван е не пазарна мярка, не. 300 лева мегават час, тази мярка да бъде продължена, да или възможно не? Възможно е. Възможно е. Държавна помощ под формата на торове. Не коментирам. Добре, 0% ДДС върху плодове и зеленчуци. По-скоро не. Намаление на ДДС на стоки от първа необходимост. Може би. Може би, на кои? Основният критерий за мен е дали намалението на ДДС ще достигне като намаление на цената до крайния потребител. Това трябва да бъде критерия, по който се гледа дали намаляваме ДДС или не. Какво бихме могли да намалим ДДС-то, за да очакваме на нас да ни стане по-евтино като крайни потребители? Там ще се види, когато цената е предимно регулирана. Така че лекарства, например. Възможно е, но бих искал специалисти да се изкажат по въпроса. И финален въпрос. Таван на цените на стоки от първа необходимост, да или не? Не. Добре, много ви благодаря за този.